на земята. Да? За адвоката ми в заседание, дето може да свърши работа. Дето прибраха една вечер може. Мечтето. Така. Сега е най-удобно да набия кикдаун. И след колко време има отбивка, я да бе. Къде мога да се шмугна? Така. Май бил майката. Да тръгвам ли? Какво да правим? Така. Готов ли си? Гледаш ли лайф? Кой е това BMW? Колко коня? Другото е джип Шкода, защото няма шанс. Има ли сме? Няма ли сме шанс? Чакаме, сега ще... Добре, окей. Да сете, ако искате... Няма проблеми, да работи климатика по-добре на паркинги. Да хапна тук, че съм гледан. Добре. Ваша и наша без Добре, идеално. Идеално си пушат цигари тук по злюка. О, така. Просто това е. Ще изхъбим още един дрегер, момчета. Това е нещо, което ние правим. Ние хъбим дрегери. Пари имат за хъбени, не е проблем. Никакъв. Ама като подаваш сигнал, не съм видял на Йовко да има дрегер. Не знам. Не съм видял на Джуджето да има дрегер. Той е с The Twins. Те са президенти на федерация, които продават материал в сакове. Изпращат файтерите в Испания, те прибират саковите, товарят камионите към Истанбул. Всичко е по 3 в газа. И хлебите в Deutschland. Аш пике. Есе. Сега ще разкажа на всички истории, ще ме изгустирам от всякъде. Кой колко прави, къде продава, коя граница минава в газа. Каква вода ще пия, бе, тапак? Аз съм се друсал 5 години. Каква вода да пия? Светена вода ли да пия? С такива кавали, каква вода да пиеш? Колко време, момчета, ще отнеме? Колко време? 10 минути. Горе-долу. 10 минути. Добре. И проверката е около... Така, да се разберем правилно, нали, да няма недоразумение. Евентуално, ако излезе нещо грешно, отчитано, каквото и да е, защото това е тест. Аз съм пил хапчета за сън, хидрони, стероиди, всякакви неща, виагри съм ял, курви съм ебал. Да, ако излезе нещо си там, да не речем, примерно бензодиазепини, това, които аз не взимам. Аз чета първо като пия нещо в джипите. Кръвна проба и така. Така, кръвната проба къде се прави и кога отива, колко време ще? Тук е област Пазарджик, в МБАЛ Пазарджик. Така, отиваме и ако дам кръвна проба, колко време ще я чакаме, какво се случва с моята книжка? Това е много важно. Ама много важно. Вие не сте ни представили в момента книжка. Значи на базата на дрегера. На кръвната проба. На дрегера. На дрегера първо се съставя един АУАН и вече чакаме АУАНа какво е? След като излезе, момент, след като излезе кръвната проба, тогава ще има решение какво се случва с мен и с книжка. Това вече е новост, така ли? Защото преди беше обратно. Сигурни ли? Ви знаете ли закона? Окей. Кръвната проба, като излезне всичко отрицателно. Кога е излезено? До колко време? Което ви е вземано, в случая нищо не ви е вземано, Така защото е. вие шофьорска книжка не ми дадохте. Просто тя... Колата не на ваше име, номера не могат да се свалят. Да разберам. Така. Момент само да разбера. Вие се връща на момент. Окей. Каквото ви е вземено. Окей. На момента, а в случая ние нищо не ви взимаме. Защото вие не ни представяте шофьорски книжка. Аз просто не мога да я носите. И мога да на снимка да ме представя, ако искате. Я виждаме, че има. Да. И виждаш ли, че я взимам всички такова? Колата не е на ваше име. Тя е на перфект ауто, защото не е платена цялата. Не Плюс може това да е ви се корпоративен сложи лизинг. номерата, Да. Та нищо не ви се взима в момента. Окей. Това ви обяснявам. Добре. Така е европейско, добре, така е окей. Няма да пищя и да рева. Чакаме. Виждате, че аз се държа. Аз съм окей. колегите се държат Всичко е 6. нормално с Да, вас. нямаме проблеми. Разбирам, че... Да. Така, разбирам, но вие нямате представа, така е може. Така е. Значи, когато си прав, си прав. Така е, така е. Значи, вие сте полицаи, трябва да свършите работа по правилник. Да, то минават хиляди аудита като вашето Така е. Рискираме всички, има сигнал. Така е, на черното, бяло няма да кажа. Така е. Аз против вас нямам нищо, разбираш ли? Аз виждам за първ път.
Сигурно е, че не ме лъжите и няма да отидете да ме заключите в Пазарджик и да ми влеете като с белезниците и ме раздаете като палки, както в Бургас. Защото и... Палки да раздава. И там бяха много любезни и накрая килията и ММА. Казвам ти, същото беше. Къде е това? Бургас. Изтриха камерите и всичко оригинално. Знаеш ли бяха любезни? Говорихме си... Господин Колев, каква е процедурата? Говорихме си в Бургас 4 часа, бяха много любезни. Значи ние нещо към вас подходили ли сме по някакъв Не, начин? ма и те бяха много любезни, но като влязах в килията стана друго. Да, защото ви казвам. Аз не си ги има сигнала 60 км. Много така хубаво бяха любезни, лъгаха, мазаха и накрая в килията и в газа. И ММА изпълнили. Свикване, отворете само колегата да го погледна. Добре. Кое да отворя? Отворете само да погледне. Багажника? Не, Добре, обратно, тя е отключена, да отвори, да дръпне, че нещо се изкривила. Дръпни го да го вземе, да го видим. Той е пластмасов. За племенника се радва Airsoft. Зато е причината за спиране. Казвате го на 60 км, такъв е сигнал. Има ли видеоклип? Значи вече там ще се установява. Ама аз мога да подам сигналиста. песен сигнала, че съм видял Супермен, как е слязал и ме е вдигнал Ако го аудиото. установим, ще го спрем. Ами как ще го установиш Супермен? Той идва от криптонит. Установяваме наистина оръжие, което и вие казахте, че сте го Това не е оръжие, показали. колега. Да. Магазин. Няма как да се знае това. Да, видеоклип има ли, че съм го Вие показвал? Питам. сами заявихте отдея, Добре. че на лайв някой ви е накарал, покажете го. Нищо не съм показал 2 см дулото. Явно някой Това, си че чуден някой, гражданин примерно, на някой педерас ме е харесал и ме гледа в хуя през прозорец, аз вина нямам. Що е на пици с кристали от ПП. Аз нямам вина. Когато няма... Автомобила, заповядайте. Моля? Изкъсете, заповядайте. И значи за машината е заповядам. това. Окей, ето. Така. Просто... Виждате, че се държим любезно. Любезно. мисля, сега И аз съм много няма любезен. смисъл да се създаваме. Ма какво има да се създаваме? В парламента се слагат куршета и се говорят, че правят кавали. Просто, както на небето, така и на земята. Ние се водим по тях. Те са каймака на това, разбираш ли? И хлеби дюк Дойчланд. А когато съм виждал с очите си как полицаи взимат 2000 евро подкуп и не правят дрегер, малко, нали ме разбираш, че няма как да вярвам на това и на онова. Да. Москва не вярва на сълзи, колега. Еми, нали. Аз съм на 39 години, бая работи видях тази държава. Бая хора умряха, бая хора, това онова. И хлеби дюк Дойчланд. Нали, бая работи, бая война видях, бая пъти съм я напускал тази шибана държава и ще я напусна днес. След този дрегер аз заминавам директно и летя, взимам с червения паспорт и съм аут. През Истанбул, Turkish Airlines, телешко, шампейн, муед и в газа, и в путката, и в устата. Момент чекайте. Така. Днес да почерпя едно айс кафе, искате ли? Не, мерси. Не е подкуп. Не де, може да не де. Дома да няма, не де, жива да ни бях. Добре. Сан Пелегрино вода, премиум. Добре. Зава от моята, да рекламираме. Що си казал, няма. Everything's good. Заповядайте, господин Колев. Мерс, един момент. Да дойдете да... Идвам. Чай малко да се набожня устата. Да, момент. Селен се направих в мляко. Аз съм принцът на мляко. Здравей, флип-флопс, как си? Курва, проституирай, майка. Ба, хайде. Да, ще ме извинявате за българен език в случаята. Вижте сега. Така, само ви показвам. Да, много добре процедурата. Правя за човек път да Три знаете. теста са. Три Така. теста. Ние Един от трите възна- вие си взимате. Ние ви знаем томбулата на езикора. Не. И трите са наредени, добре? Защото един тест Да, сме изкарали да, с да, да. колегата. Да не кажете, че е избирателен Добре. после на лайв Те снимаш ще в ги- момента. Те ще ги изберат. Три Да, теста, избирайте. фул Да. трите. Може да ги изкарам тук да ги проверя хубаво така. Ето, заповядайте. Има ли нещо, че Вие си ги отворите. Вие си ги Здравей, отворите. здравей, китайски текст. Здравей, дрегер. Дръг тест какво? 5000 и най-фалшивото в света. Така. Така, да видим комарджията дали ще вземе бонуса, какво ще подаде зарад. Така. Нека усети енергийното му поле. Момент. Така. Машината тук ли е? Да не стане като в София? Да го духа вятъра дрегера. Така, здравей, колега. И хлеби до точно. Добре. Добре. Момент. Момент. Това ли избрах?
ваше, айде. Нека да го скъсаме. Така. Напишете си името преди това. Момент. Аз ще го късам. Откъде сте това, да? Да, тук. Точно така. Точно. Не, това е... Така. Сега се пъхаш и касетата, така. Сега, виж. Чакай, Не. Първо, нали сте правили друг? Да. Слюнка, търкаме. Да. Това нещо го дърпате ви, аз да не пипам. Окей. Вие да си пипате всичко. Момент. Да, дърпате го. Къде го оставя? Това само го изкарваме, после ще бъде чапан. Ето тук ще седи. Да, сега почваме. Така. Разбираме се. Ако ни дай си Боже. Дет няма да стане по принцип, нали? Вярвам, че и то ще бъде 0. Но вече разберете, ма. Толкова много хора са ми се обадили публично и са ми казали, че ще бъда нареден полицията. Симон Милков да прави клип, не знаем, че той е бачка за пески. Не, ние тия хора не ги познаваме. Не, и вие ги познавате, те идваха да въритат в районното. Не дейте така. Нас? Не, в едно друго не са идвали. Не, в друго районно, но той рита полицаи и него никой не го... Симон Милков. Как го пусти? Да ти пусна ли клипа? Може. Може, добре. Така, сега какво правим, учета? Съм го гледал. Плюнче ли, какво правим? Така, плюмчите, само гледате да не набиете тампона. Така, плюмка да имат. Внимателно. Сега, то се прави слюнката, просто трябва да тече. Аз знам как става, за да посине. Ей така слава Аз не долу. мога да ви коригирам движенията. Ето, машината се обновява, преда се включи. Да не стане, ако издаде нещо грешно, да взема пък вкара Готова в за килията. измерване. Да не стане, ако издаде нещо грешно, да ми кажеш, че му влизам в килията. Защото не съм за килия и съм реабилитиран. По принцип питам само. Да не стане, нали, защото ти ми гарантира, че правим после кръв. Вие ме питахте какво ще ви вземем. Да. В случая нищо не мога да ви вземем. Те, А иначе... Това е за измерване. Тук сино ли, сино? още малко. Да е по-качествено, в смисъл. Вие имате доста слюнка. Дали, къде видях? Еми, колко бързо посиня. Има на хора по 10 минути не мога посиня. Това какво означава? Доста факто, съм моя хидратиран, много- не съм пресъхнал, май не съм Точно надрусана. така, точно Надрусаният така. човек има ли слюнка? Имате Не. слюнка. Ай. Това ви казвам. Доста слюнка след като посиня. Бая са храча, да знаеш. Абсорбатора, да. Значи часа в момента е... Ама не, тя като... Да. Готово е. Не. Какво сега, какво ще го правим? Не, той не е ударено. Готово ли? Чакай да видя. Сине. Той изобщо не е докоснат. В смисъл още малко, иска много, още малко да посине отдолу. Хванете го, ако искате тук, да не го спускате. Има место е тук. Според мен достатъчно. Сине, чакай. Какво ще кажеш? Достатъчно е сине. Дай да го пъкаме. Още малко Има, трябва. понеже ако не стане, ще трябва да правите ново. Аз зато искам да посине хубаво, да не ви караме втори да правим. Защото ако не е как трябва, ще излезе невалиден. Ще изпише невалиден и трябва втори да отваряме, втори да правите и така. Убих се ослюнка, защо? Е така, вижте. Тук Не, превузите. аз така. няма всеки път да За се да разчеквам го- устата. Не. Няма той лекичко. Не, няма аз от четката зъби, от и имам някакви авчи. Добре, аз ви давам. Защото не е първи тест, който извършва. Аз го удавих, бе, брат. Аз го удавих, той да го удавих. Аз съм вълкодав, Баскервилското куче от Париж. Колко гори на 100 патрулката? Кой? Патрулката гори ли много? Тази ли? 7,5 Това BMW дизел ли? Не, бензин. Колко коня? 378. Охо, 400 коня бензин. Искаш да кажеш, че бях на Биторно. кикдауна, ще има земите. Еми, Така ще ма фанти с 250, примерно.
Вие сте разумен човек, що Аз съм трябва да ви разумен. гоним, вие да не сте някой... Представяме си, че съм влизам в филма, съм вече ще го транспортьора и мислим съм на луд. момента, господин Колев. Няма как да. Защото не съм луд, аз не съм. Да, вие веднага си спряхте. Няма да избягам аз да сям Разбира се. деца, да има после Аз акто сте и той бяга интелигентен в човек, полиция. няма да ги правим тия неща сега. Цялата държава ни гледа, в крайна сметка те чакат да сгреша. Готово е, брат, моля се. Стана 5 минути и прави кавали на дрегер, моля се. Толкова много слюнка не е виждал този дрегер. Дай да го пъхаме пред мен и да започва да чете. Така. Това се слага така. Така да няма кокаин да имало някакъв. Не, глупост. Кой е това бялото? Глупост. Добре. Глупости. Как ще има Не знам. така. Газ. Слага Оп. се. Нека видим какво. И сега вече, Сега очакваме Измерване, подготовка. всичкото зеро. значи часа в момента е 10:28. Така е, да. Дата 16:06. Вижда се на видео, да. Точно. Това не може да бъде манипулирано. Yes, of course. Аз съм мистер 000. Толкова съм сигурен, че няма какво да излезе, но просто толкова фалшиви дрегери излязаха на шофьори на тролеи и той си ебал мамата, разбираш. Не вярвам на Република България, не вярвам. Когато ги ръководят хора като Делян Пеевски, имат кучета като Симон Милков, аз не вярвам. Това е. Колко време остава? И хлиби дик Дойчланд. Почват ли да излизат нулите? Значи сега в момента Не. подготовка на пробата. Аха. Отгоре пише и его е. И сега почва да ги реди. Ето. Това са субстанциите, Да, които ги изследва. Окей. Ето. Изследва за опияти, бензодиазепини, Точно, канабиоиди. Така, добре. Много интересно. И хлебедик Дойчланд. Така, кристаладжийската курва ми правеше фелацио, след като е пушила кристал. Казах и изрично, внимавай да не ми излее на дрегера. Не вярвам, чак така да стане. Да. Ама, знае ли човек? Тия бакуци пушиха лула, аз излизам отвънка, има го на видео, не мога да ги трая. Те са кристални феи. Ама... По-ваша приятелка ли? Не може да се каже точно. Участваше в този сериал, но беше откритната. А вие нещо сериал сте излъчвали? Да, не съм излъчвал. Той е най-гледаният сериал. Всички Да, да. патрулки го гледат, ма поздравят с бурканите. Ясно. Нали, едва ли не се го виждали? Трябва да няма си телефон. попадало. Така, колко минути остават? Така, 7 3 минути. 7 субстанции гледате. Да, ето ги. БЗО, бензодиазепини. Кок, 7 кока, панелен. опияти, да, метамфетамин, Ето ги. МЧД. 1, 2, 3, 4, Да. 5, 6, 7. Това са. Нямам търпение да видя нулите и просто да запазя това за спомен. А протоколите от старите да ги има сейфа. Не? Протоколи ние не сме ги извършили. Ние ще ви издадем протокол. Аз за съм това рекордьора по дрегери в Българистан, добре. Да не дава Господ, но ако излезе нещо Да, друго, това е къде отиваме ново. за кръв? В Враца, в Къде Пловдив, отиваме за кръв и лабораторията в Бачка? град Пазарджик. Веднага ще я вземат пробата. На И момент. колко време ще чакаме? Минимум, максимум? Значи вече там ще питаме Горе-долу. медицинското лице. Горе-долу. Медицинското Плюс-минус. лице ще Няма да излезе сега днес. Не, на момента Да. не излиза. И при такова положение, какво се случва с мен, аз тръгвам, чакам пробата и известие. Значи, нека да видим дрегера и вече оттам нататък ще... Окей. Вие нали са ви правили? Колко дрегери казах? 3. Значи трябва да знаете. Да, в Стара Загора, в София и в Бургас. На лайф. Ясно. Това е четвъртия. Да. От 5, от 6 май до сега. За 40 дни това е четвъртия. Кокаин не готов, не готов, не готов. Всичко е отрицателно. А? Или не готов? Не. До сега ги още върти. Има 1 минута и 41 Ага. секунди. Ето аз съм ви отдолу времето, което остава. Виждате, всичко прозрачно, пред вас се прави. Не виждам какво трябва да ви притеснява, ако наистина не сте ползвали нищо. Нищо не съм ползвал, но когато ти правят 4 дрегера, Виждате, накрая, че колегата го донесе. накрая ще излезе фалшив. Колеги, разберете, това е България. Има оплаквания. От На- сектор пътна Така, полиция се искате ли донесе да направите до и нея? вие по един дрегер? А? Кажете, искате ли? Вие имате се. много. Айде да направите и вие, защото аз имам чувство, че бяхте превъзбудени. Вие си под субстанция. Как хе-хе. Как хе-хе. Аз съм бил дилър и съм продавал на полицаи. Господин Колев. Така е. Аз ви казвам, това ми е историята. Аз бях дилър на времето и продавах кокаин. Това ми е било бизнеса Няма на мен. лошо. Да. Нали, както на много хора в държавата, както на Бойко Борисов и на Делян Пеевски, те бачкат с камиони. Нали? Аз бачках с сакове. Това е. Просто аз съм При условие, прекалил че на има ясно. сигнал.
Той няма сигнал, че съм шмъркал. Не, Има че сигнал. сте шмъркал. Така, има Такова сигнал за процедура. Airsoft, вие го проверявате, после ми правиш всички дрегери и искате да припишете всички По-лошо грехове. в кола. Отрицателен канабис излезе. Не готов, кокаин, хендъл му пес. Така, не готов, опияти, хендъл му пес. Да. Колегата не е пушил трива, това е на 100%, той не е взимал нищо. Не да е на 100%. Яко добавки, виагри, стероиди, стромба. Какво? Положителен за кокаин? Хе-хе, ко правим? Да видим теста да свърши. Той да свършил, има 10 минути. Не 10 минути, как? 10 секунди има Да. и излезе положителен. Видя ли? Видя ли какво става, че бонуса излезе? Сега отиваме за кръв. Да. Какво правим? Какво правим? Чакайте само да... Да, ще чакам. Така. Измерването е завършено. Следвайте указания, показвате резултати. Извадете касетата Така, и да, патрона, затворете вратата. Айде да го вършим. Така. Какво правим сега? Ето. Положителен. Какво Положителен ще правим? кокаин. Така. Давате кръв, Третираме. нали искате? Отиваме за кръв. Потвърди. Изчакайте. Дано не ми пукнат вената. Краен резултат 10:33. Всичко е заснето, естествено. Така. То това ще бъде, Ето го е ако касетата. да делото, взимам се за Касет... спора. Не, касетата се Окей. остава е тук. Добре. Ето Да, се. тя е веществено Да. доказателство. Да, да, Тя ще точно. бъде в делото, Виж. защото това Тя е ще се за- оспорва. Вижте, И господин ще го Колев, аз спечеля. Аз не съм машината да Окей, ви аз извършвам нищо не този. съм казал, вие сте коректни, всичко, което трябва да спазвате закона. Така, нека извършим процедурите, момент. Приключен е тест. Само да си напишете кокаин. Кокаин. Положително. Вижте тук, Да. си напишете, заповядайте. Дайте. Трите имена, ЕГН Днешна и дата. подпис. Окей, Днес, добре. днешна Добре, дата, дай. точно така, вие знаете. Един момент. Само, може ли да го махнеш това да ползвам? Да, разбира се. Много ти благодаря, брат. Сега сега отиваме за кръв, да не стане, че доктора го няма. Доктора го, той е... Да, кръвната проба, Това е областен град, кръвната как да проба няма. ще бъде точна, Вие сте нали? с приоритет, Окей, веднага ще ви добре. вземат на момента. Кръвната проба обаче е точна, нали? Да. Окей. Добре. Няма как да не е точно. Защото аз имам видео доказателства, че аз съм спал цяла вечер, станал съм, пил съм кафе, ял съм, правил съм пържени филийки на лайф. Аз имам видео доказателства. Това нещо е Значи аз не фарс. казвам, че Окей. вие... Нещо аз да съм твърдял, че вие сте ползвали или не ползвали. Виждате, машината го показва. Да, тя го показва. Аз точно от това се опасявах и то се случи. Така, кой искате друго? Трите имена, ЕГН и подпис. Да, че да. Готово. Че след като е излезнал Така. директ чека с положителен резултат кокаин, вие ще дойдете ние да ви закараме. Окей, няма проблем. Тук Колата- ще паркираме. Да, давате тук Мислите ли, назад. че е удачно? Не. А ще ме Удачно върнете е. ли после? Разбира се. Да не стане да ме оставите и да кажеш, ще правя Не, си. не. Добре. На видео хората са... Чакай. Да, Добре, момент. айде ти. Ето тук на проверено. Да, момент. Ето Да, виждаш, после. е това. Момент. Вие заповядай. Защото то маркер Добре, дай да- няма да да. свърши работа. Да. Сега да не стане да оставите колата е тук. Елайте да се... Да не вземе да оставим колата е тук и да вземе сега да ме баламоснете, ма навречи в някой килия и да ми разграбят аудиото. Ще го разгледат. Как не бе, на отбивката е на магистралата. Сега ще с колегите. Окей, добре. Нали смятам, че ако не ме е лъгал, той е коректен, това са процедурите. В смисъл, Окей. вижте сега, аз ви обясних, че ако излезне нещо, нищо не ви взимаме. Окей. А иначе, това нещо, сега, което показа, поне това е престъпление по принцип. Ако се докаже, За момента не е доказано. Кръвта като излезне чиста, Кръвта- всичко пада. Да, Както но ви до обясних, момента, чуйте, аз не съм до извършил момента ние се престъпление. Така е. опираме на Така е. Вие се опирате техническото средство. Техническото което средство за това има следващ етап, то е кръвна проба. Когато разбира тя се. излезе, ако евентуално покаже, аз вече ще поема всичката тежест на закона. Но докато не излезе кръвта, аз съм невинен. Защото знам, аз не съм луд човек, не бих се ние да ви употребил, обвиняваме за да за се нещо. кача в колата, струва 35 000 евро, да имам проблеми, аз да ми ги съм нашат. разследващ Така е, полицай, така е, да. Толкова Още една съм- патрулка, за кой е необходима? да проверят Ясно.
служба КОС да провери оръжието, което... добре. Защото те Искам са да... по тази Да, разбирам. Ще изпавкам по още една цигара. До тук всичко е много добре отчета. Аз нямам никакви претенции към вас. Всичко се извършва професионално. Виждате. Да, Вие открите тестови. Утре аз си избирам. Само Да. не. Така е. Не За ви да може, изпълня- нали, защото хората наблюдават, те цяла България ме Ама следи. лошо, Искат няма да видят лошо. как ще завърши този сериал, разбира. Те трябва да се уверят, защото публично Симон Милков гарантира, че аз ще бъда арестуван до 10 дена. И сега се случва това, хората ще си помислят нещо, разбирате ли? Много Да, хора гледат, има милиони господин гледат. Колев, който Приятно ми е да се превозва. запознаем, колеги. Това е... Да. Това е Инспектор шефа на Колев. КОС. Добре. Заповядайте, служба има КОС, един която Airsoft е- вътре, празен. Между другото, не знам за кой ми го продадаха, никой няма бутилки за него. И смятам да им го върна, VIP магазин за нищо не стават. Продадаха ми нещо, което не зареждат бутилки. Това е. Купи го да ходим да се стреляме в гората, да се легаем като караме джетове. Нито стрелях, нито нищо, само го разнасям го по видеото и се правя на 50 cents. Как да не съм регистрирал в магазина? Това как може да регистрираш нещо с гумени топчета? В принцип. Той не става нищо от него, разбираш? Той не може да ти направи синьо. Не да го регистрираш. Сега имате ли преди малко предложил твоите да взема от моите? О. Той е крак, пък виж какво става, аз кърве, бе. Еми, вие ми кажете, това е гангрена, ще ми отрежат крака, где какво става? Да, ама нещо проблеми ли имате с този крак? Как да нямам проблеми, аз ви как ти не виждаш, че прасеца ми е Да, това. ама- Има зараза, тетанус, това, аз бях Ага. тръгнал към болницата. Заповядай. Нещо ме е нахапало. Чай вземам в момента. Нещо ме е нахапало, биха ме, сега съм на антибиотик, в 3 часа трябва да го пия. И той остана в София. Така, момент. Бимо, майка. Не. Чай ще изцапам колата. Чай, че това Ауди мирише на миди, разбрах.